София отново е столица на дигиталния маркетинг, технологии и предприемачество. Как можем да пазаруваме, плащаме и общуваме в социалните мрежи с помощта на автомобила си, разказва Борислав Лазаров. Днес гостите и участниците в Webit видяха нова технология, която през интернет и социалните мрежи помага да общуваме, да следим новините и дори да пазаруваме, докато шофираме. Но замисляме ли се дали личните ни данни в мрежата ще са добре защитени и занапред? Първо е законодателна рамка, която ще постави много ясни правила в споделянето на личните данни, защото това е изключително сериозен проблем, с който трябва да се справиме. И от друга гледна точка, аз вярвам, че ще се появи един нов участник. Този нов участник ще се занимава именно с това да бъде банка на нашата дигитална самоличност. Всеки интернет потребител вече е режисьор на своя виртуална телевизия, защото има нови възможности да избира какво да гледа на своя компютър, таблет или смартфон. За шоуто "Гласът на България" всъщност ние произвеждаме видеосъдържание ексклузивно за Web, което показва какво се случва бекстейдж, което е различно от това, което показвате вие по телевизията. Webit продължава и утре с още дискусии за българската онлайн търговия, електронно образование и споделеният опит на успели предприемачи. За BTV новините, Борислав Лазаров.